Здравейте, аз съм Гого и днес снимаме в Mad Gamblet трети епизод да играем мини-геймс, мини-игрички. Днес играем нещо подобно на UFC, нарича се Hunger Games. Не знам защо се нарича Hunger Games, но е нещо като това де, но свързано UFC и Hunger Games просто, казано. И да. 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 И това е интересна ми игричка, но мисля, ще снимам 3 клипа предварително и ще си оставя 2 клипа, ще кача единия днес, ще оставя двата, да може да, защото ще съм заед и няма да съм тук и няма да мога да снимам, така че евентуално двата клипа може ще ги качвам преди, т.е. след като се върна или ще накарам някой друг от тук да ми качи идеи или не знам. Ще мисля след това. Да, като цяло това е. Следващата мини игра, която ще игра, т.е. следващия клип, който ще правя сега, ще е на Hypixel, т.е. да. Китове, може да си избера. Не. Да. Diamanter. No using kit. Да, и всички сме с компаси. Така. И почваме да тичаме на всяка страна. Всеки се тръгва на някъде. И фак. И бягате от хората. Защото иначе има смърт за вас, т.е. Как тази овца умря? What? Това овца ли е? Какво е? What? Това не можеше да се бие. Това е човек на геймот. 100%. 100%. Кравите... Да. Като умрете се възстановявате пак с Golden Apple. Да. С намета получаваме това. Китовете си. Аз ще бия една крава да имам храна. И ще събирам дърво вече. Добре, само се... Надявам някой да не ми изскочи в гръб. Като стана 30 секунди вече ще съм бързе. Тоест... И аз сега съм бързе, но... Така. 30 секунди. 9, хоп, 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 хоп. Имам дървен меч. Добре, 15 секунди. И сега ако видя някой, ще го изкъртя. Обикновено де. Овца. Така, почваме. Добре, не ми дава кит. Който исках. Даже не ми даде кит даже. Но... Добре, ще съм си и без кит. Така. Тоест, не съм щастлив, но...
Кит вътър, кит. Получават китове. Sealed Sword Intro. Да. Всички получиха като цяло неща, а аз не. Тъпа игра. Като цяло ще си взимам кола или тук съм до каменна колата, т.е. това е каменната артилерия на Black Box, т.е. някаква артилерия тук каменна. Правя си кирка. Ето така. Поглеждам за някой да ни дойде, че е малко така гадничко. Да, така, да ми дойдат гръбде. Компаса. Не знам дали ще ми трябва да е. Но всички получават китовете си, но аз не. Това е малко така лошичко ли. Не знам какво ми е. Просто зле. Добре. Така, правим това на дърво и правим го на пръчки. Правим пръчките на каменна кирка, да. Каменна кирка. Факт! Така. Тая ще ми се прави на много интерес. Фак, кирката се запазва. Да не я фърля. Така. Фърлям си глупостите. Ма това ще ми се прави на интересен и ми вскача в гръб. Гледайте хора, аз съм про. Няма да ми скачате в гръб, чувате ли? На про не се скача в гръб. И без това той ми почне с ръка. Много голяма грешка направи, господине. Ако тъй като бих гледаш това видео, не съм много така голяма грешка направи, като почна да удръж с ръка. Но както да е. Няма значение, просто направо си грешката. Че има удар по-с ръка, вместо да почнеш. Но какво да кажем сега? Какво правим? Не знам. Имам 7 компаса. Убил е 7 човека. Вау. Това е... не знам. Как да го кажа вече? Не знам си какъв. Някакъв си. Направо... не знам. Ще купаем просто и ще чакаме да се падне нещо яко или кеско или айранче просто. Така, набързо. Ало. Защо ме бъгна толкова здраво? Да. Цял копайта ми. Така. Взимаме едно дърво. И го правим на пръчки. После взимаме пръчките и ги правим на торчове с това. Не знам с какво ще пека да ама. Сега. Не сме толкова бедни на кол и други руди, подобни руди. Бедни сме да ама. Не чак толкова много де. Всички трябва по принцип да... Тоест, всички се избиха де. А само аз оцелявах. Мисля, че видях някой. Добре. Това беше малко така страничко. Не знам кой беше. Лошо. Не имам доста торчове, с които... Фак. Какво направих аз, бе?
Но обърках стълбите така. Тъй като сложих торч тук, значи егати. И аз едно объркване направих. Да. Тук трябва да се щупи. Така. Чупим го. Не. Така. И тук трябва да се сложи така. Така, хоп. Това го това го взимам. Това го вършвам. Това го слагам. И мисля да се сложа. Да. Като цяло искам да ми е така. Номер 7 да ми е такова. Но не знам. Късмет. На късмет тук трябва да копаем просто. Иска късмет това чудо. Не знам. Чу се как ли Хейвън или други печелят на тези игри, като аз даже не мога да открия и Iron. Не знам просто. Сериозно правя тази грешка за 5 път. Поне ставах. Яки стопи. Ocean. Не, мисля, че при Гравила има някаква пещера, винаги проверява Гравил. Защото мисля, че водеше на добро или беше лошо или... да ви кажа, аз на никаква представа. Така. Имам си на бегла представа просто. Направо ще копая просто. Ето така. Та номер 3. Ще ми е месецето. Направо хора. Музикален звук. Ето. И... не се чува гласа. Добре. Нещо яко да е. Да. Да. И 8, добре. О, знаех си. Добро води. Това води до добро. И само това ли беше? Сериозно? Гачи, това ще... не. Още. Трябва да може тук някъде бе. Това. Не. Това беше плащането. Много плашещо. Направо ще я подскоча. Направо подскоча. Фак. Какви сте я звуци, бе? Дали си бе глупаци, бе? Така. О, Ирон.
този гаден звук намери. Хора, много се стресирам. Направо ми е много зле. Право... Не знам. Право хора, не знам какво правя, просто страх ме. И много ми е зле. Ще намаля за музиката. Така. Това ще от мен, така че това ми се да от мен, защото ще правя още епизоди, а пък това ще се качва много, така че айде чао!